Не знам, една жена ме под мами, накара ме тука да ја убрстам двора. Кажа, че сјава да ми даде путка, не знам, тя ме излага, само си показа тичици. Викам, два не ми стига, е, кой искаш и да ме ебеш тука на пръста? Е, викам, да. Викам, няма, напреси на 4000 да спиш. Мамка и путка, дева, тя ме излага.